специално за кръстниците. Поздравите са от Мариана, разбира се. Една ръченица, поне една заявка, много специални поздрави за кръстниците отново от Мариана.
продължаваме пък с тяхна музикална заявка. Кръстниците поръчвам следващо да поздравяват всички на хорото, специално за всички гости, всички присъстващи. Георги Янев, оркестър Орфей. Много специални поздрави за гостите от Дерманци и заповядайте. Поздрави от кръстниците.
Кръстника, с тази песен Кръстника. Поздравя всички българи с тази песен. Специално за всички от Кръстника. Айде! Продължаваме с нашите музикални желания, още сме специални поздрави с това изпълнение от Мариана. Най-щастливата мама на днешния ден, специално от Мариана за всички гости е това. И специално за Долорника, най-големия резач, искам да го поздравя с едно песен, искам и неговата съпруга, и нека да бъде на критико. Сашо Рома. Включена нашата рожденичка в центъра на нашето внимание, в центъра на прожекторите, заедно със своята мила майчица. И сега, както вие много добре знаете, всяко едно такова прекрасно, мило, семейно, приятелско тържество си има и своята кулминация, своя върхов момент. Ето, че дойде и нашия кулминационен момент на нашето прекрасно мило тържество. А какво би бил той без една голяма, празнична, шарена,
Дами и господа, нека посрещнем с бурни аплодисменти, отделни викове, ура и браво, най-голямата, най-празничната, най-шарената, най-сладката тортата за нашата рожденичка Аделика. И заедно да припяваме. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Още веднъж, уважаеми дами и господа, пригответе фотоапаратите, камерите и всички снимачни устройства. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. И отново да видим колко силно могат да цукнат нещичката нашите приятели, нашата рожденичка, заедно с всички, които са около празничната торта. Отново, нека пожелаем на всички вас здраве, благополучие, благоденствие, берекет, много усмивки, много пари и от всичко най-хубаво отново. Разбира се, сега е времето да погодите фотоапаратите и камерите, снимайте се на спокойствие, защото нашите домакини само след няколко минути ще преведат тортата във вид негоден за снимки. Поздрави отново за всички вас, най-вече за рожденичката. Разбира се, къде безвестно време. Почему я веселый такой? Как я играю в гармошке, у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Специално поздравяме сега и гумонечката от Ерманци и много отиват на Ганси и Града. специалисти.